Води Водово. Водово ли? Да. Националният тим на България. И тука? Мач се обръща наш много бързо, да. Интер, кога са, бе? Утре са под напрежение. Интер, утре ли? Колко ми предсериал? Колко са бръщи? Черпан на коме. Другите ги знаем. Чай сега да видим тук табелки. Само напред. Тя Ботев направил са вековен. Трагедия. Какво тук пак има така зона? Да, някаква така... Как са, как го... Как го наричат? Те ги бият 5 на 1. Та близкия. Тя нищо не става от Ботев. Чакай бе, се знае до края на матча какво ще стане. Милионери, милиардери, собственици, нови лъгове. Не, човек, България то в целия свят сигурно някакви перат. Те не могат да вземат една точка. Пари, ама България е направо. България е направо ужас. Да ти някакви табели за Стара Загора, за Димитровград, ако такова... За сега виждам табела Мемико. Чуваку. Деко. Страна.
кажа, вероятно на сините се задават въпрос за физическо колко добре стои си Вилсон Санчес на терена. Сега без проблеми са пак бивши на Стара Димитров, Загора. Димитров, не, чакай. Стара Загора напред. Макар че, защо не? Дайде пише. Бъдещия съм Петров. Стрегата беше. Напред. Спойки го ми е. За кое? Лом пеща на галата 6 на 0. Стара Загора на дясно. Стара Загора в дясно. Град наляво. Шафар ми направо на телефона ще оставиш малиш да си. Че си бъдна. Ами на другата дема. City United. Кой ще би изпълнен? Ако играт ще на 100%. Манчестър Сити, Манчестър Юнайтед. Казаме на тук. Диметров град направо. Да. Те са много напред даже. Е, май се направо. Ами да, да, да. Да. 13 точки. Не са ли 15? Не, не 13. Днес, ако ги бият и вече... Не, защото преди да направят... Еми, бяха 10. Да.